Здравейте, мили приятели! Вече няколко човека ме попитаха, има ли възможност да се запишат за курса, 7-стъпковия курс за овладяване на тревожността, който по принцип започна на 20 ноември и разбира се, че има как да се запишете и след началото на курса. Всъщност реших да не го правя вече от дата до дата, а да има постоянен поток, който когато реши, че е готов, който когато реши, че иска да се запише, да има тази възможност. И взех още едно много важно решение. Вашия бонус, и то не малък бонус, към записването в курса ще бъдат ежемесечни срещи с мен в рамките на 2 часа и половина, в които всеки от вас, хората в курса, ще могат да споделят своите тревоги, да споделят своите казуси, да обсъдим нещо по практиките или по други практики, които ще ви давам. И просто ще имаме постоянна връзка. Аз ще мога да проследявам процеса на всеки един от вас, а вие ще можете да се възползвате от моите знания и експертиза всеки месец по веднъж. И това исках да споделя с вас. Желая ви прекрасен уикенд и хубава, успешна нова седмица.